Болестта на Паркинсон е заболяване на мозъка, причинено от липсата на определени невротрансмитери. Невротрансмитерите помагат на мозъка да контролира движенията на тялото, като е възможно тяхната липса да бъде коригирана с прием на лекарства. Когато концентрацията на невротрансмитери се променя през деня, се появяват двигателни флуктуации. Те са част от заболяването и е възможно да варират през различните дни. Възможно е да бъдат повече или по-малко значителни и включват ситуации, в които имате неконтролирани неволни движения и ситуации, в които изпитвате забавяне и изкованост в движенията или замръзване. Целта на лечението е да имате добро качество на живот, независимо от наличието на заболяването. Поради това е важно да съобщавате на вашия лекар, ако изпитвате двигателни флуктуации, защото е възможно да се налага корекция на лечението ви. Замислете се, в състояние ли сте да правите точно това, което искате да правите, в момента, в който искате да го правите? За да разберете дали изпитвате двигателни флуктуации, ще е добре да си водите дневник за около една седмица. В дневника може да отбелязвате, когато ви се случва нещо необичайно, например ситуации, в които не можете да контролирате движенията си, или ситуации, в които изпитвате забавяне, скованост на движенията или замръзване. Може да отбелязвате колко дълго продължават тези ситуации и по кое време на деня се появяват, тъй като това е важна информация за вашия лекар. Ако не сте сигурни дали изпитвате флуктуации, ето няколко примера. Двигателната флуктуация е временна загуба на контрол над мускулите. Може да бъде и ситуация, в която не можете да контролирате движенията си. Дори ако искате да стоите неподвижно, е възможно да изпитвате по-къси или по-дълги периоди, в които не можете да контролирате движенията си. Възможно е да изпитвате и кратки периоди на замръзване на краката, през които не можете да се движите. Запитайте се дали сте в състояние да правите точно това, което искате да правите в момента, в който искате да го правите. Някои хора откриват, че могат да контролират движенията си през по-голямата част от времето, освен в някои определени периоди от деня. Това също може да е пример за флуктуация. Ако имате усещането, че с вашето тяло се случва нещо, което не се е случвало преди, запитайте се дали това е нормално и съобщете за него на своя лекар. Запитайте се и дали има нещо, което преди ви се е удавало, а сега не можете да правите. Двигателните флуктуации при това заболяване са много чести и почти всеки с болест на Паркинсон има флуктуации след известен брой години. Възможно е постепенно да привиквате към промяната. Запитайте се дали имате възможност да правите същите неща, които сте можели да правите преди 6 месеца. Или дали има нещо, което вече не правите, защото се притеснявате да не попаднете в ситуация, в която да замръзнете. В този случай, кажете за това на лекаря си. Когато се лекувате за болест на Паркинсон, целта е да се поддържа колкото се може по-добро качество на живот. Поради това е важно открито да кажете на своя лекар, ако забележите някаква промяна. Важно е да знаете, че е възможно да се направи нещо за двигателните флуктуации и те да бъдат контролирани. Поради това е необходимо да си водите дневник и да казвате на лекаря си за флуктуациите, които изпитвате.